Това е най-добрата примамка за щука на Salmo. Salmo Slider 7 потъващ синкинг и е в цвят. И сега една изненада, която не сте очаквали, както и за слайдера. Има и още един воблер, който отново е щукарски. Все пак идваме, наблизаме в щукарския сезон и съм направил не какво да е, еми. Здравейте, твичери! Пристигнаха новите Twitch Fishing цветове, колаборация с Salmo. Миналия път направих Salmo тайни и се продаде за 2 дни. Много хора останаха без. Този път съм направил 3 различни модела от Salmo. Ще ги видите кои са и трите. Така че този път побързайте, за да няма недоволни, че не е останало за вас. Действайте бързо, без много да мислите от новите лимитирани цветове. Salmo веднъж се появяват и след това няма да ги има. Така че ще имате уникат. А това са новите Twitch Fishing турбички, в които ще си получавате примамките тук на място в магазина. Вече са брандирани, не са просто еко-био турбички. Разградими, еми са брандирани с Twitch Fishing. Дет се вика, с кеф да си носите примамките. А сега дърпаме първото. Отново Salmo тайни, обаче невероятен цвят. Първия модел. Salmo тайни. Искам да видите какво пише тук. Salmo искам да видите какъв е цвета. Как се навиха да направят цвят. Джанка, лайм, хора. Мега яко. Не знаех, че се навият, но трябваше да опитам. Така че цвета е джанка, лайм. Отваряме първия воблер джанка. Обаче, освен джанка, лайм, това е може би най-якия воблер, който Salmo са имали от серията тайни. Освен, че цвета е лайм, хора, окото и хрилете са ненормални. Направен е, то ще ги пръска кефалите. Много злобна примамка. Елате да видим в детайл. Е, това е произведение на изкуството. Помежду другото ми така ми помогна да направим този воблер. И от Salmo дадоха своите корекции и стана невероятен злобен Salmo тайни. Ето го логото на Salmo. Устата и зъбите са ненормални. Много яко, хора. Много яко се получи. От другата страна, разбира се, е логото на Twitch Fishing. Лудница. Лого Twitch Fishing и страшни за бета. Найс. Джанка, лайм и на самия воблер. Характеристиките на примамката ги знаете. Кефало убиец. Ако не сте гледали предишното видео, ще ви оставя линк долу в коментарите. Както и горе. Гази на 0,3 метра. Тежи 2,5 грама. Отдолу на коремчето има две оранжеви точки. Невероятна примамка. Ето и останалите цветове. Salmo бръмбърчето, калинката. Ето е уникален цвят, който много го харесват. Но пак нищо общо в сравнение с нашия. Ето и тоя черния. И е това също не е лош цвят на Salmo тайни. Робяме в турбата на късмета. Тъка. Това е голяма изненада. Това на щукарите ще им хареса. Не само за кефалите, но и за щукарите има нещо. Това е най-добрата примамка за щука на Salmo. Salmo Slider 7 потъващ синкинг. И е в цвят Twitch Fishing. В този цвят беше и първото тайни. А тази форма е толкова подходяща за слайдър. Реално тук съм направил логото на Twitch Fishing на цвят като рибка. И се е получило уникално. От тоя аз си взема 3. Направо цялата кутия си я взимам още сега. Лудница е просто. Това ми е, може би, мастерписа. Особено на тази форма воблер стои още по-добре, отколкото на мъничкото Salmo, което познавате. Ето го Salmo-то, логото тук, оранжев корем, изцяло лайм цвят. Перфектният слайдер. За слайдера няма какво да ви говоря. Много лесно се води. Дори на постоянна проводка пак прави движението ляво-дясно, ляво-дясно. Затова е един от най-успешните такива тип джъркбейтове. Защото дори без да удряте с джъркови движения въдицата, той върви сам, така че е подходящ за начинаещи. Ако се страхувате от воблерите без лопата, може би стартирайте с този, защото тази примамка е една от най-лесно водещите се от този тип джърко. Това са Salmo цветовете, които са с холограма. Те са ми любими. Тук има някой си е направил цвят линче. Ето е много готин цвят и този. Но Twitch Fishingския е брутален. Точно най-штукарският цвят. Цвета е Twitch Fishing Tiger. И сега една изненада, която не сте очаквали, както и за слайдера. Примамките са три, които ви показвам, но има и още един воблер, който отново
е Щукарски. Все пак идваме, наблизаме в Щукарския сезон и съм направил не какво да е, еми, та-та-та-дам, Лайм Пайк на Салмо Пайк Хор. Дойде ми гениалната идея да направя лаймова щука и то не е просто цвят лайм, еми да си ги има и шарките на самата щука, което смятам, че се получи уникално. Този цвят ми беше най-труден за правене, най-много корекции му правихме на него. Той дойде и последен като идея, но мисля, че се получи уникален. С червени очи, съвсем лека текстура на щука. Елате да видите за какво ви говоря. Ето го цвета щука. С логото на Twitch Fishing отново. Само пайкчето. Виждате ги леките шарки на щуката, така че да не е съвсем лайм. Изцяло това ми отива директно в колекцията и от това ще си взема 3, защото мисля, че се получи много добре. Вие ще кажете дали ви кефи. Отдолу е изцяло лаймов цвят, само 9 пише тук отзад, с червеното око и леко хрилет. Много симпатично, малко щукле. Ето как изглеждат другите самота. И ето как изглежда нашия цвят, който е лайм пайк. Иначе това е класиката за щуката, такъв реалистичен, може да ги намерите и тях на twitchfishing.com. Това са трите нови цвята на Салмо и на Twitch Fishing. Вече имаме четвърта колаборация. Пишете долу в коментарите кой е следващия модел от Салмо, който искате да го направим с български Twitch Fishing цвят. За всеки воблер имате стикер подарък Салмо Слайдер. Докъдето стигнат, разбира се. Тук съм взел още нещо, което да ви покажа. Едни малки локърчета на Рапала. Плюс тая шапка на Westin, която е мега яка. Това е новия модел на Westin. Шапката предишната беше хит, ама тая ма е още по-добра. Ето ги примамките. Много яки естествени цветове са тези маничета. Пенсили по 87 мм. Аз съм работил с големите такива. Много лесно се водят и са много яки. Още нещо интересно, което дойде. 230F Seabus. Това е една разработка, в която участва и Калоян Белополски. Това са така наречените игли. Много добри примамки за морето. Различни цветове. Е, тук един с черна точка на гушата, друг с оранжева точка отдолу. Това са нощни цветове. Хубавото на тези примамки е, че са 230. Една идея по-големи от стандартните примамки и имитират перфектно зарган. Тея си и бъзове са чук. Само да ви покажа и още нещо интересно, което аз лично не бях виждал. Макара, която може да е хем бърза, хем бавна. От Филстар. Ти да видиш такова чудо. Отваряме ви. Това е така нареченият Twin Speed. Си кажете как може да е едновременно бърза, едновременно бавна. Еми, е така, направили са го с копче. Ето как може да е по-бърза и по-бавна. Слагате тука на 4 и 3 към 1 и предавателното число става бавно. Когато ви трябва бърза макара, слагате тук и предавателното число ви става 6 и 3 към 1. Съответно се усеща и на въртенето. Когато въртите на 6 и 3 към 1, се върти сравнително по-трудно. Когато искате макарата да е по-мощна, връщате 4 и 3 към 1 и въртите много по-мощно. Интересна макаричка на Филстар, не съм я ползвал, но за цената си от 40-50 лева смятам, че е много подходяща за начинаещи, които се чуят дали да си вземат бърза или бавна макара, могат да си вземат 2 в 1. Може да ги видите на Twitch Fishing сайта, ще ги качим, така че да може да си избирате и за, мисля, че за сетове за начинаещи ще са много подходящи с метална шпула, бърза бавна за 50 лева. Тази е големия размер 4000, имаме и малка размер 3000. Макарата изглежда прилично, метална шпула, метална дръжка, 7 лагерчета, прилично макаре. Лагерите са 6 плюс 1, тук имаме разлика, тук е 6 и 7 към 1, към 4 и 7 към 1. Интересно моделче, изглежда му и аванса да му е прецизен, което... За тая макаричка на тия пари, ето какви са характеристиките на шпулата. Тук може да си видите какъв е капацитета на самата шпула. Като фенове на примамките и такъмите, не забравяйте да се абонирате с бутона Абонирам се и камбанарията, така че да не изпуснете нещо и да може да отреагирате бързо и винаги да сте първи, когато пуснеме клип. Ай! twitchfishing.com може да намерите абсолютно всичко за спининг риболова. От карабинките до въдицата. Имаме примамки за разпер, штука, кефал,
Костур. Може да ви направим кутия за всички видове хищници, както и да ви навием влакното и да направим цялостен сет, така че да сте готови и да тръгвате за реката. Ако смятате, че този спорт е за вас, ни намерете на twitchfishing.com или на място в магазина на София Тодор Джебаров 43А. Ай и до скоро!